Чакай, аз... Кажи. На Дарина гъза ще и тура мандарина. Рапирай малко. Пей, бе. Не мога да пея сега. Как пей, бе? Да не си викават много. Кой ще правиш Кико? Ще го еба в гъза, шибания гъза. Ма Кико ли? Кико, ще беше Кико в гъза. Ма това Той момче... Никола ми каза, че има слаба путка тук. Дай кач! Няма да си бе. Обичаш ли Кико? Ще го беше. Много е космат гъза. За йо. Косматът му е, знаеш. Аз покажи кръга. Не, аз Покажи си кръга. Покажи си кръга. Защо не се бръснеш, бе? ми харесва да се бръсна. Усмихай се. Опли да се нещо, дай. Направи някаква физиономия. Направи на песента, онова как... Давай. На песента, къде се удреше така. Давай, аре, бе. Давай. Аре, бе! Айде ще спреш и клипа. Да правят, така ли? Да, давай. И кое е беше? Нали се Да. удреше нещо? Да, това. С другата ръка. Малена, малена. Прави малко физиономия. Дай малко така. Виж така. Свера ли? Айде, малко. Дай малко така, виж, Марио, като рокер е така, виж. Сега съм самил теб.